но и няма да стоиме по този начин. Всеки ден да обясняват Борисов Пеевски. Какво ще на Борисов с това управление, бе? Защото им изгодно. Пеевски не е в управлението. Или да влезе официално. Каквото кажат там на ССУ. Аз ще преценя за ГЕРБ дали е редно или не. Изобщо това не ми харесва. Затова премиера да се стяга, да преформатира, включително и председател на Народното събрание. Не може такова нещо. Една година близо, стига им. Стига им толкова. Да става от титане, да става отново начало, да става от... Макар че на нас се полага, но и план ми е се тая. После въобще не ни касае. Но не може да ни се качват на главата. Да. И ги наблюдаваме няколко дена. За целта, колко им беше кеф вчера. Кирил Петков загрижил се, ГЕРБ изчезна. Изядоха го. Божанов. Чисти пърхоти вика. Изядоха ГЕРБ. Василев, поголнаха го. Казахме ли? Чудото стана. ГЕРБ 6. Добре, бе, човек. Имате по 200-300-500 гласа повече при тази избирателна активност. Ние не правиме като вас, не влизаме по махалите, не пазаруваме. Не правиме като вас. Него път да си шести е по-достойно, отколко да си първи, втори ли. Те кои са ПП-тата? Втори. О, те затова се радват. Те като са втори, като в живота. Радваш се да не си първи, а си втори. Да завършиш там някакси. Това е. И за целта се дигате и отидете по родните си места. Ти в Сливен, ти в Браца, ти в Ловеч. Да видите колко е изяденото. Колко е оглозгано. Какво е хартисало. Има ли нещо хартисало? Има ли за дояждане? А пък те в парламента си правят новиство, как ни им приехме 10 месеца. Кой както свърши, идва тук да ви докладва колко е изядено от тялото на ГЕРБ. Ръка, крак, шкембе. Точка.